Не на празно на земята сме дошли, във време забързано и ускорено. Потъваме в ежедневните беди, а разумът се чуди уморено. Защо ли осъзнаваме сега, че ако нещичко след нас остава, едва ли ще е той, което сме гонили през битието? А нещо мъничко, но трайно, споходило ни най-случайно, което може да ни скрее през дните, дето ги живеем. Безценен дар получили сме от Твореца, възможност да сме заедно и днеска. Така да продължим и нека да не крачим настрани от таз пътека. Благодарни сме, че Кабала е тука, най-запленяващата ни наука. Потънем ли в нея безкрайно, никакто и не ще да е случайно. Заедно да продължаваме напред с отдаденост, любов и трепет. Заедно и само заедно ще бъдем.